Музеят е разположен на брега на Белославското езеро, на около 20 км от Варна, на мястото, където през 1893 година е открит първият стъкларски завод в България. Град Белослав е известен с дългогодишните си традиции в производството и обработката на стъкло регион. В музея се стремят да запазят и доразвият традиционните методи, използвани за производство на белославско стъкло, като същевременно ги съчетават с последните постижения на технологията в тази област. Може да влезете в цеха с пещите, където без да се прекъсва ходът на работа, се прави няколко минутна демонстрация. Изработват се ръчно духани изделия. Посетителите могат да наблюдават едновременно ръчно производство и полуавтоматична машина за производство на флакони и на робот, който и подава стъкло от пеща. Предлага се и възможност посетителите да влязат в стъклена пещера. Стъкларска пеща, атрактивно приспособена да се надникне в дълбините й, където природните и синтетични материали са окрутявали силата си под въздействието на огъня и са се превръщали в спокойна стъкломаса, от която майсторите стъклари са извайвали изделията си, както и едно неповторимо преживяване – възможността да се почувстват като творци. Подготвени са стъклени изделия, които всеки може да декорира ръчно срещу допълнително заплащане, с транспарентни бои и да отнесе от дома си, като спомен за посещението си. По свое желание, посетителите имат възможност да участват дори в издухването на свое собствено изделие. И не на последно място. В изложбената зала има стотици вази, купи, свещници и най-различни животни, всяко едно от които е ръчно духано и различно от другите, както и безброй флакони с разнообразни цветове и форми. Всеки от посетителите може да си избере онова изделие, което го е завладяло като спомен от деня, в който за кратко се откъснал от забързаното си ежедневие и се е почувствал приобщен към ежедневието на хората, посветили живота си на обработката на стъкло. Взел участие в онази магия, която сътворява красота. За тези, които нямат възможност да посетят музея, но искат да се насладят на изделията от стъкло, във Варна могат да посетят специално създадената галерия InHome Art Glass. Галерията се намира в близост до Делфинариума в Морската градина. Посетителите имат възможност да закупят сувенири от стъкло, изделия на белославските майстори, картини от стъкло на художника Иван Ламбов и пластики на професор Стоян Гайдов, витражи и други.